Ехо! Има ли влюбени, а разлюбени, а изневеряващи, а такива, на които са им изневерявали? Да, така си помислих. Днес ще си говорим за изневерите. Ами да, днешният епизод на Секс Лавче ще бъде за изневерите. И когато става дума за тях, първият въпрос, който изниква е: всички ли изневеряват? Сега изневяра е много общо понятие. От мен да знаете, един път не се брои. Пък и в крайна сметка от опит мога да ви кажа: всички изневеряват. Не, слушайте. Изобщо не е вярно, че всички изневеряват. Това е все едно да кажем, че всички обичат да ядат сладолед. Ами някои предпочитат шоколад. Истината е, че понякога връзката се изчерпва от към емоционални и сексуални изживявания и единия или дори двамата партньори имат нужда от разнообразие. Да, това може да бъде и нормално, и ненормално. Като всичко зависи от характерите и настройката на двамата партньори. Понякога единият партньор не получава това, от което има нужда в сексуален план и си го търси на друго място. Или места. Да, казвах, че понякога, когато на един започне нещо да му липсва във връзката, той съзнателно или несъзнателно започва да търси други емоции и преживявания. В голяма част от случаите това може да се избегне, ако двамата партньори просто си говорят. Примерно може един от партньорите да има супер много работа и да не е осъзнал изобщо, че 5 месеца не е правил секса с половинката си. Четох проучвания, според които изневярата може да нанесе психически травми. Не се шегувам. Понякога хората дори развиват комплекси или започват да имат сериозни проблеми с доверието като цяло. Затова цялата тема не трябва да се приема лековато. Не трябва обаче изневярата непременно да се анатемосва и да се приема за абсолютен край на една връзка. Напротив, има случаи, при които тя дава рестарт на отношенията между двама души. Всичко е много индивидуално. Все пак има и връзки, като наречените отворени връзки, за които вече сме си говорили, при които изневерята не е изобщо никакъв проблем. Споделете ми какво мислите и вие. Изневерявали ли сте? Страх ли ви е да ви изневерят? Проверявате ли гаджето си, като му бъркате в телефона или в Фейсбук профила? Ако го правите, трябва да знаете, че връзката ви определено не е стабилна. Подобни проверки са признак и на вашата неувереност, не просто на вашите съмнения. Един съвет от мен: говорете с гаджето си по тази тема и никога, ама никога не ги обсебвайте. Гледайте Секс Лавче и следете страницата ми във Facebook и Instagram.